Барикада. Айде! Я пробвай назадно. Не, право към тях. Добре. Къде са? Ще караш по средата като лута. Къде да карам? Къде ти искам ще карам? Айде, браво. Браво, Василе! Браво на момчето! Какво ти казах? С тяма да играя. Махни! Нещо ми шупи! Не давай прекидава до тук! Какво ли се щупил? Бензиностанция! Еха, от кога не съм цъкал игри с волан и педали? Е, днес това ще се случи. Само че, не със старият, който ползвах досега. А благодарение на Logitech ще имам възможността да играя с Logitech 923 и Force Shifter, който е ето тук долу, обаче няма кой да ми го подаде. И аз стои така малко. Опа, ето го и него. Като преди това да се случи обаче е време за анбоксинг. А вие ако се интересувате от моделите, линк към тях ще откриете долу в описанието или на пиннатия коментар. А също така, вие ако желаете повече видеа с тях, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. Сега ще го направим по професионален начин. Опала. Взимаме нашето голямо момче, което винаги ни помага. И нека започнем с големият кашон. Така, до тука с тия ръкавици. Оп, готово. Стана магията. Нямам търпение да го разцъкам след това. Тук разбира се имаме опътване, което на мен не ми трябва, тъй като го знам наизуст. Захранващи кабели. Ето го и воланът. Как прекрасно ухае. Я, гледайте. В сравнение с старият ми, това нещо е космически кораб. Моделът, който аз до сега ползвах, беше G25. И той имаше само две копченца на него. А тук гледайте какво става. Направо все едно има допълнителен контролер отгоре. Уляла. Ето ги и педалите. Прелест, какво да кажа. След малко ще ги пробваме. И остана да отворим скоростният лост. Вадим го. Какво е сладко само. И направо мога да го монтирам на бюрото и да го подхващам. Усещането е доста по-различно от старият модел. Доста по-добро и реалистично. Да си затворим кутията, да направим цялата инсталация и да започваме с играта. А днес аз ще трябва да избягам от полицията, като това ще бъде изключително трудно, защото в BeamNG колите се чупят брутално. Ще имам и няколко мисии, като това да стигна баунти от 50 000 долара, да започна да ме гонят 6 звезди и да оцеля 10 минути. Дали ще се справя, предстои да видите. Вие ако желаете още подобни епизоди, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Шугавхекс. Така, айде ние сме. Не, не си ти. Аз съм. Никога не си бил за да бъдеш. Защото ще те хванат. Само през трупа ми. Еми, и през трупа може да те. Да, за жалост. Видяхме. Кранче, внимай. Внимавам. Я да видим сега къде имаше. Кажи го. Как се наричаше? Как, еми, наричаше се как се нарича. Бензиностанция ли искаш? Господин полицай, ще скъсам. Да, пред мен има доста патрулки. Не! Мале, тора, косъм да му... Те се удариха. Мале, как не те лизна, не знам направо. Ето тук е бензиностанцията. Да, здравей, господин бензиностанция. Значи са били в ляво. Добре, вече ще знаеш. Тя е преди магистралата. Айде, на тук ще хванем. А, мале, тора, тук има полиция обаче. Айде да тук ще хванем, като видя, че точно тук има най-ново полиция. Не, мислех си, че са отгоре. Знаете ли какво? Господа, господа полицай, чао, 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 чао. Васе! Васе! Василе, нали си шофьор, бе, какво правиш? Какво бе, карам! Обръщам!
Така ли се обръщате? Ти не се притеснявай! Ти така ли обръщаш Ширава с кил седмицата? Да! Ти даваш назад, докато не подпреш нещо, после напред същото. Ами връщаме се! Сега ще видим през тези остатъците, не се притеснявай. Да, добре, че ето точно от тебе, че иначе ам, ще успех. Да. Господин Ван, ще те пощади ли? Ще те пощади. Чакай! Пич. Тихо! Не е трудно. Защо трябва да го включиш търт пръсъна, за да направиш това нещо? О, не. Това твърде нисък. Е, сега се засил. Няма да се засилим. Господин полицай, господин полицай! Това се ще изтърпушиш гърнето, е. Леле, как се качи? Не! Силата ми зареди! Сега ще ги разкарам. Мога да се поправя вече. Не, така. Ма, така се изби гърнето, че направо ми стана лук. Тихо, така. Ето готово. Този звук, между другото, мисля, че звука бъгва след като пуснеш това умение. Не знам. Но не, тази кола... И на респалм, не. Ще трябва на срещу да покараш. Малко май, да. Почти станаха 4 звезди. Да, виждам, виждам! Ти стара по-трудничко. Но все още си на 3. Право към... Ле-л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 е. Завивам наляво. Не знам... Докъде ще ме отведе? Ако удариш бордура, много лошо стане. Да, знам. А! О, това не прозвуча добре и това също. Нищо, имам респаун. Съвсем седмоничко. Той е насрещу, като кара ми дава бонус точки, между другото. Защото се води за по-опасно каране. Ей, накъде? Къде дойдох? Къде съм? Не знам, в някакъв хотел ма отида. Сгази тревата на хората. А, не ме интересува за тревата на хората! Това не прозвуча никъм. А, така. Държи ли колата? А, защо носи? Не. Вишот мина през толкова много бордюри, че мисля, че щупи нещо. Да. Чакай. Не, защо просто изчезна? Не знам. Защото се спаунаха отпред. О, не. Трябва да се респауна. Мисля, че респауна ти наближава. Да. О, как леко те лизна. Аз къде дойдох, бе? Не знам, това май е писта. Колата едва върви вече. Усещам всеки момент удар. Трябва да се върна. А, така удари палатката. Айде, сякаш те ударят. Тихо. Гърми. Бум! Респаунваме се. Той е там пред мене. Между другото, баунтото почти го изпълних. Включвам на първа. Опа, не включваме на първа. И директно почвам да бегам, бате. Монстър е проблем. Какъв е проблема този път? Не знам. 4 съм. Мисля, че ти си проблемен, защото ти го правиш. 4 звезди са! И те ще станат и 5 и 6 ще станат после. Какво искаш? Това беше много лошо. Това беше... Ти гума отиде на... за банани. Да бере. Да, усещам! Хумана ми! Бензиностанция! Нямаш начин, освен да те хвана. Леле, какво те правят от задесата на кацари като бубари? Ти сега много скоро само напредни ще се мъчиш. И двете задни ми... Не, хванаха ме! Да. И двете задни отидаха. Много е трудно. Айде! Опит! 1395-ти. Последен. Наистина. Не знам, това е от по-дългите видеа, които си ме карал да гледам. Този път ще избягам. Тия вече не учиха на къде карам. Ако си много нахален, мога да направиш това да е най-дългия клип в канала ти.
Не, най-дългия клип в канала ми е 2 часа. Иначе поиграем още малко и ще стане. Така. Ето, няма да спра. Ай, господин Патрук, какво мале, е това ако беше скочил няколко секунди по-късно. Не, жив си. Спокойно, не бързай, няма кой да те удари в момента. Не бързай, аз такъв джабам педала додолу. Аз не знам бюрото ми как не е излетяло до сега. О, не, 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 ти не ме удриш. Ти глупав ли си? Ти отиде локално в усещото, за да те удари следно. Виж, поне кърбовете мога ги минаваш по-лесно с тази кола. Да, определено. 6000, трябва да ги направим 50 000 баунтито. Чакай, минаваме от тук към полицията. Леле! Не ми е заредено това за респауна. Еми да, трябва да го заредиш. Еми трябва да карам блидо до патруки. Ей сега докато още не са ме зашибали. Я гледай колко вдигнах. Съм изтребител, брат. Но, ти изтребваш само себе си, Васил. Така. Това е топ спида, 128. Да. Това не е много бързо. Добре, нека слезем от магистралата. Мале, тия гуми станаха на... Да, на пастет, знам. Направо така хубаво ги изтърках. Оп, сега на къде, ляво или дясно? Айде, дясно. Не да знам на къде. Еле, на дясно и гледай какво стана пред мен! Добър избор. О, не, про човек! Това беше каскада професионална! Професионална каскада да се пречупаш ли искаш? Не бе, жив съм. Да, да, жив съм. Гледай как ги доджах! Доджини това. Какво стана? Добре, това не го направих аз, кълна се. И трябва да ми кажеш какво стана. Аз се върна в града ли бе? Еми да, направи един хубав кръговрат. Между другото вече те гонят стабилно. Да, знам. Искаш ли ми се огледалата да имаха малко повече FPS напред? Да, и на мен, ама... Е, аре карай! Пича се питва на тема, но ми карай. Караме по трамвайните, не си господин полицай. Виж, взем си табелчето. Ей, гледай какво намерих. Не! Вижте какво си намериха. А, тогава се, браво на тебе, професионалист. Не. Ще ти върза. Ме тази кола много здраво между другото. Респаун. Айде да поправиме! Ехо! Спри се на място, трябва да спреш. Спри! Той не спира! Не, ти трябва да спреш. Да, но той не иска да спре, полицая! Омага, удари кумата ви поща. Няма да стане нищо. Аре да поправим! А, добре, поправиме. Браво, как ще излезеш тук? Е, сега от тук ще изляза. Мали... Добре. Излизаме с 300. Те са поставили място и не викат колеги. Искам да видя на 6 звезди, не ме интересува друго. 4 станаха. Аз знам, за това искам 6. 4, буквално седно са 3. Няма разлика. Ага. Няма разлика. Е, разликата е, че тоя има някаква... Леле, защо Расан? Тръгна, бе! Мале, прекинаха, бе. Мале, как те хванаха? Тихо, не са ме хванали. Каре. Мале, тоя стълб обаче... А, нещо ми стана с колата. Чака пожар някакъв да видя. Е, ся! Имаш поправка, ето това. Да, знам. Мали... Мръсна газ. И са минали само... Спирачка. Минали са само 4 минути. Еми... То като си в екшена и... Времето брат, минава по-бавно. Ти разбираш ли, че аз горя калори в момента? От напрежение. Не, гориш гуми, не калори. И калори горя. Повярвай ми. Аз се препотих тука. Ръцете ми целите са мокри. От стискане на волана.
Гуа не иска да го стиска, това се прави. Леле! Васе, не, това ли, ти, това ли ти е адреналина на тебе? Млакли. Постара, бе! Не знам, после търт пръсна да видиш какви също. Чакай, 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 млакни! Ще ударят. Аз се ударих сам. Ти сам се ударих, още по-добре. Хоу! Мале, масе! Масе! Диди! Това да прави на... Гърмя ги! Така, трябва. Трябва ми поправка. Не издържам. Между другото, според мен трябва това да има ограничение максимум 3 пъти да се изревиш така. Е, то зависи как не си да, го заредиш. Не да го зареждаш непрекъснато. Да имаш право на 3 заряда и това да ти е. На 3 заряда, вика. Е, заряда, да. Еее! Аз си не ми издържа дори 12 секунди без да се удариш. Искам да се измъкна вече. Искам да ескейпна. Не ме интересува дали съм се спълнил целите. Дигни 6 звезди и тогава се ти измъквай. На 6 звезди няма шанс да се измъкна! Има, има. Знам, че можеш. То дори не се е случило да тръгна да им бягам. А, това е много лошо. Да, това е много лошо. Някак ще трябва да ожулиме нещата. Оле-ле, оле-ле, оле-ле. О, тук е маля цяло пашка. Мале, Васе, Васе. Напри ми път! Напри ми път! Бум-бум ще трябва, Васе. Да, да, тук ще трябва бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум бързо! Бокса симулатор. Това беше ваше последният ти шанс. Нямам повече... Следващите катастрофи си пиздул. Следващия път, когато ме хванат... Монстър е. Карай! Ау! Бягай! Какво е това, бе? Такова можеш и ти да караш. А, Ферари! Не, няма. Заминах май. Давай, давай, жуси, жуси, жуси. Търси бензиностанция, за като излезеш. Брат, аз не мога да... Въртни тъпата камера, че гледаш на страни. Чакай! Знаеш, какъв ще е перфектен завършик? Да се изстреляш от не. Този камион във водата. Не. Аре, напри път. Слизай, слизай от тук. Къде е бензиностанцията? Не, да, трябва да... Обърни сега на 90 градуса, трябва да обърнеш и там има бензиностанция. Не, не, ето насам. Не, не, човек, не насам. Не, не, глупак. Не, не спирай, карай, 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 карай. Махни, махни, махни. За тебе. Да, знам, сетих се. Не, не, глупак. Не мога да тръгна. Карай направо. Не. Махни, бе. Насам. Махни, бе, защо? Не, насам. Зави, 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 дясно, дясно, дясно. Дясно и ляво. Така. Насам трябва да е бензиностанция. Е, да, тук. А, това ще да завиеш тук. Лош. О, не. Това какво е? А, индустриалната зона. Ти се върна на старта, буквално. От тука почваш. За тебе се е засилил, засилил се е, засилил се е, зави. Да, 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 млъкни. О, не. О, не. Не, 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 ти не даваш назад. Мале, и то как ти влезе. Тука надясно, нали? Да, да, просто излез от индустриалната зона и ще опътя. Ама ти трябва да ме слушаш. Ти господин... Опътване! Предния път малко се загубих и аз, дай тук си надясно. Нещо ме... Не! Нещо ме удари! Не, удари гърба! Ти борсук. Право. Къви мържил си, то ли? Не, това да. Не е. Не е това, горе! Бизи, останците при тебе! До тебе! Дясно е! Дясно от тебе! Е! Шутира за другата. Добре. Е, тука наляво е. Май, че са се засилили за тебе. Така. Е, тя май е назад. Не, не, пред мен е някъде. Ето я. Добре. Това ме няколко входа и няколко бизнес-станции тук. Давай, стигни, стигни, стигни. Чакай да разбера кога съм се респаунал само.
моля. Удари кърва, колата ти е по-ниска, защото се разчекнал. Оп, готово. Добре, айде, върви по магистралата. Чакай, чакай. Газ, бягаме. Минаха 50 000. 10 минути сме оцелели. Ние сме. Айде да бягаме. Скандал. Тия барикади са най-жалкото нещо, което си виждал. Там ми респаунват escape time-а. Това беше близко. Не трябва да има никаква полиция, бе, човек. А защо си всеки път тук от магистралата? Млъкни, млъкни, млъкни! Защото не трябва да има полиция, ако искам да ескейпна. Ама трябва малко да се отдалечиш от града, защото са пак ще се завъртиш и ще се върнеш в него. Или ще направиш ето тази мизерия. Имаш бум-бум, така че спокойно. Но не го хапи. Е, добре, вие моля сте толкова нагли. Могат. Останат. Минавам през кървове. Да, да, ма чаква такава... Такава друсаница беше, да. Такъв отскок. Какво е това, бе? Това Макларан ли е? Не знам, май беше в Ферари. Не го видя. Тори мис. Добре, аз откъде? Да избягам от полицията. Ами, трябва да излезеш от града, да отиди в другия край на цялата карта. О, не. Това може би беше най-лошото решение, което съм виждал да вземеш. Трябваше да продължиш напред. Сега нарочно ли го удари? Той дори не тръгва. Не! Май гумата ти замина. Май, май. Бум, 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 май, май. Бум, бум. Човек, много е трудно. Няма да мога да си измъкна. Дори е възможно, те са твърде много. Не се връщай към града, това е цялото. Това е правилно, те са твърде много. Ето ще сляза на магистралата. Но... Не. Но според мен единствения шанс е да отида оффроуд. 6 звезди съм. Да, отдавна са 6. Трябва наистина да отидеш оффроуд, плюс аз си срали кола. Просто намери някакъв чакъл и върви по него. И гледай да не катастрофираш на магистралата, докато караш направо. Колата се завъртява. Усещаш ли го засили леса, човек? Усещаш ли? Усещам го. 3, 2, 1. Охо! Малко. Ама ти. А, ти. Не, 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 не. Аз отивам при мечките. Не ме интересувам. Буба, лази Майкъл Джордан. Вери, къде ги? Няма, има невидима стена. Какво има? Невидима стена, не виждаш, че не ти дава. Не. О, не, аз заминах. Да, не, не, аз заминах. Ти, добър опит беше. Няма, това е много, много, много невъзможно, особено с волани педали. А пък за другото, както и да е просто, много е невъзможно. Пак казвам, хора, препотих се, тежко беше. Радвам се, че успях да оцеля повече от 10 минути. Надявам се да сте се забавили. Забавили. Забавете се. Забавете се до края. Надявам се да сте се забавлявали с този епизод. Ако е така, искате още подобни видеа, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре. И така, хора, ами минах почти всички мисии без една, а именно да се измъкна. Това е изключително трудно. Ако искате да направя втори такъв опит, щупете лайк бутона на това видео, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.